Здравейте на всички! Днес е поредното издание на нашия Lunch and Learn. А, покрай и това, че е малко по-предпразнично и че няма все още направени и готови презентации, днес реших, че ще воря аз. И всъщност ще водя тема, която а, на предишния ден я ворих и към а, една страхотна академия, която се рече Тренинг Кареми. И е за презентирането. Ще ви кажа за видове презентация, материали, които се използват, и а, това ще бъде основата на нашата, нашия Lunch and Learn днеска. Така, а, първо мога да ви питам, ако имате някакви въпроси, отпишете Lunch and Learn, но ако искате нещо да си пообсъдим предварително, преди да преминем към самата презентация. Също ако имате въпроси, може да ги запишете в чата, тук като сме live. Да може да ги обсъдим, а пък, съответно, хората, които гледат това в YouTube, ще могат да пишат в коментарите, а, долу под видеото, ако имат някакви въпроси относно това нещо, което говорим. И така, не виждам вдигнати ръце, не виждам и нещо написано в чат, така че продължавам нататък. При презентацията, е нещо, което мога да кажа със сигурност е, че 100% от успеха ви зависи от първото впечатление. Има някои хора, които казват, първото впечатление няма никакво значение, деца казват, може да отидеш на официална вечеря по тениска и хората ще забележат, че никой няма да му пука и така нататък. Това не е вярно. Всъщност презентациите и всъщност нещо, което ще ти покажа днес как се пичва проект, как се презентира такъв проект, това е първото впечатление, което вие ще правите на голяма част от местата, когато ви се налага да правите такъв тип презентация. И 100% от успеха ви на това събитие. Ще зависи от начина по който се представите на една такава презентация. Така, днес ще започнем първо защо презентацията е важна и какво е пичдек. След това ще е преминем през това как се правят пичдек и съответно, какви са различни типове на пишдековете. И трета точка е презентиране, където ще ви разкажа за това как се презентира в неформална установка на сцена и нещо, което се налага все повече и повече онлайн. Така. Първо, какво има една презентация? Като компоненти, които трябва да се вземат по внимание. На първо място аз слагам обстановка. Какво е обстановка? Това е тип публика и тип място, където е комуникацията. Тоест, когато вие ще говорите по специфична тема, трябва на първо място вие да сте наясно каква е публиката, пред която ще говорите. Защото, ако искате да разкажете примерно какъв е блокчейна, как работи блокчейна. Това нещо може да го разкажете с много термини, когато хората са запознати технически, гордо как работи и как случват нещата, но също можете да го разкажете по един доста по-лек начин, ако мога така да кажа, с по-малко термини, когато е за хора, които не е задължително да знаят тези терминологии, цяла тази работа, технически как случват нещата и така нататък. В единия случай, ако не сте съобразили публиката, ще изглеждате като аматьор, т.е. ако отидете при супер профилирна публика и започнете да говорите без нито един термин, не им разказвате някакви неща, които те най-вероятно знаят и тогава няма да направите такова впечатление. В другия случай ще отидете пред хора, които почти нищо не разбират от дадна тема, искат да разберат и вие ще им говорите супер много терминологии, те пак нищо няма да разберат, че като е това само не изгуби времето което не е не е окей. Okay. Затова на първо място трябва да се знае какъв тип е публика. Затова е подбора на термините, когато правим нашия Lunch and learn, е, че те са такива, които да могат лесно да бъдат ресърснати, ако използваме. Примерно днес основният термин, който ще използваме е Pitch Deck. и съответно пък, когато говоря при други места, за мен е много от думите, примерно като Pitch Deck, се опитвам да го заменя с българска дума или с нещо друго. Така че да може да съм се съобразил предварително с публиката, която ще ме слуша. Другото е типа на място, където е комуникацията. Тоест, ако комуникацията е така онлайн, знаеш, че евентуално ще има доста хора, които с различни интереси, с различни познания, тогава аз знам как да структурирам начина по който ми е самата презентация. Също, ако е приемно пред проектор, тогава ще подбера различен дизайн, различни цветове, по различен начин ще бъдат списани нещата така като е онлайн. Аз знам, че това ще гледа на всякакви устройства, затова съм подбрал шифтове, които да могат да считат прием на телефон и на компютър и това не е никакъв проблем. Другият тип на място е все пак и самото облекло, което го носите. Ако отидете на официално събитие, където се разчита хората бъдат обличени, ам, .е. да бъдат облечени елегантно, минимално, т.е. да бъдат окей от към облекло и вие отидете по джапанки и по хавайска риска, тогава ще си кажа, този е абсолютно сериозен. Ако отивате да пичвате съответно пък за някакви средства, които искате да получите към ваша компания и отидете по този начин, казва то е абсолютно сериозен. Никъде няма да го вземат а, на, на сериозно и съответно аз му дам парите и пари те я пръщят на вятъра, както обичам да казвам във войда. И затова е много важно да имате правилното облекло и визия спрямо обстановката и спрямо типа на публиката. Тоест, ако вие се очаква да бъдете облечени с риза, най-вероятно най-добре да носите риза. Другото, ако сте на някакъв неформален евент и отидете облечени с костюм, въртовръзка или папионка, с а, черни лачни обувки и така нататък, докато всички останали са подготвени за барбекю, пак хората ще ви се усмихват, че казват, добре се облякало на някакво друго събитие или отидеш след това. А, следващото нещо, което съм отбелязал, това е начин на говорене. Съответно, когато презентирате, един от компонентите е самия начин по който говорите. По-нататък самата презентация, днес ще ви дам примери за това как би трябвало според мен да се говори и как абсолютно не трябва да се говори. И на последно място, но всъщност едно от много-много важните неща, това е самия пичдек. Това е самата презентация, както казваме на български, въпреки, че е а, съвкупност, защото ние казваме на всичко презентация. На... В английски имаш pitching, имаш pitch deck, имаш слайдпак, имаш различни термини, които се използват за различните компоненти и части от една такава презентация. Така, какво е pitch deck? Pitch deck е съвкупност от слайдове, направени на PowerPoint или на Keynote или на Canva или има софтуери, които които ви помагат да може да си направите това цялото нещо. Реално, това са листа с информация, които дават допълнителна информация на хората, които ви слушат вашия пич. В данния случай това, което аз ви показвам не е дек, това е по-скоро слайд пак, това са е слайдове, които са с цел аз да набележа какъв е плана, по който аз ви обяснявам. Обаче, ако в момента ви, ви правих презентация пичване на проект, в който имам определена цел, която искам да постигна, тогава си има определен стандарт, за който ще говорим след малко, на самия начин на Pitch Deck. Съдържанието на този Pitch Deck трябва да бъде спрямо публиката, отново трябва да се знае каква е публиката и съответно каква е целта. Защото едно е ако искам да продавам продукт за трупан клиенти, друго е ако искам да натрупам инвестиция. Цели са съвсем различни и информацията, която се слага там също е тотално различна. На последно място слагам, че голяма част от питчдека и самия, самата стилистика и брандинг. Защото, примерно ако аз правя изключително хубави а, мотори, примерно като Харли Дейвидсън и искам да ги презентирам пред а, хора, които са облечени с кожни дрехи, с каските и така нататък, не мога да си направя презентацията розова. Не само хората ще ме вземат, а, че се едно се опитвам да шугувам с тях под една или друга форма. И другото, което не мога да направя, примерно, ако имам пък магазин за бебешки стоки, не мога да сложа някакъв а, а, череп с огньове и така нататък, да да им бъде брандинга на презентацията на този магазин. Защото пак това не е спрямо публиката и това по никакъв начин не си съответства с бранда, с целта, с продукта и е абсолютно некоректна стилистика. Моят стил на презентация пише, ако обикновено е да бъдат семпли т.е. да няма прекалено много компоненти, които натоварват. В дадения случай може да се види на този слайд пак, който демонстрирам. Нека се пусна ротейшна. Може да се види, то е с едни вълнички, които те просто се изместват съвсем бавно с времето. Вие може да забележите, че се движат. и е, сега в момента очертавам контура, за да може да се направи ясната разлика с тези вълнички. Това е хубаво, защото не е нещо, което да бъде 100% статично, за да може, ако да говоря някой слайд повече от няколко минути, да има някакво раздвижване все пак. Не е толкова бързо, че да разни хората и е да се вижда ясно, обаче се вижда, че има изменение. И другото, което слагаме е съответно логото на нашата фирма, encorp.io, за да може да се вижда ясно от кой е направена тази презентация и с каква цел. Шрифтовете, които използвам са универсални, които да бъдат и за английски и за български язик. За да може при момента, където имам е смесено български и английски, виждате, че имам един и същи стил на двата типа букви. Ако беше някакъв шрифт, който подържа само английски, то шрифт ще да ми бъде един, то ще да бъде тотално различен. Което е като цяло супер негативно и супер дразнещо, за да ти изглежда по такъв начин. Като цяло аз не обичам големите ширини, има хора, които обожават да има хиляда дизайн елементи, така нататък, не. Аз обичам семплите неща. По-лесни са за менеджмент, по-лесни са за възприятие и е по-малък шанс на някой чисто, ам, чисто от към неговия вкус за дизайн да не му хареса. То, когато е семпл, е по-универсално. Може да не е супер вау и така нататък, обаче пък се възприема от всички. Така, основните типове пич декове, които се правят, те са за презентация пред публика с проектор или на екран, съответно на места, където има голям телевизор зад гърба ви, примерно и се презентира на екрана. Има такива, които са за изпращане по електронен път и последният тип, който е за презентация на дъска, където на мен лично ми се случва един път да ми се налага да го правя и аз бях тотално неподготвен за това цялото движение, което се случи. Заради това съм дал малко информация за това как се прави, каква е структурата на един такъв пичдек. Така за мен това е най-добра структура, която съм описал тук. Първа точка за главна страница. За главна страница пише името на проекта, кой презентира, лого и елементи за привличане на вниманието. Тези елементи за привличане на вниманието могат да бъдат а, примерно тук при нас в началото. Вижте, че дизайнът е различен. Той е син пак има всички тези линии, вълнички и така нататък, които се движат. Обаче, като се премине на следващите слайдове, той е различен на основния екран. Тоест той трябва да бъде малко по-цветен, в него така ли че има лимитирана информация, която се дава към хората. И всъщност това е място, където да им привлечете вниманието. Защото ако е на някакво голямо събитие и примерно хората вече 6 часа слушали някакви хора как говорят, и дойде ваш ред, ако първата и е страница не е хубава, част хората, още докато чакат да излезете да говорите, те ще си тръгнат. Та, това е първото нещо, което се прави за мен за главна страница. Второто е теза. За мен, е, когато се пичва, с мода да ви направя и съпоставка с пичдека, който е на Changex, с който имам скорошен опит. Даже направо ще го отворя, след като ви разкажа и ще мина през всеки един от компонентите. Аз сега тук ще си го намеря на компютъра, да мога да го а, подготвя да го имам след това. Та, а, второто нещо, което всъщност ви е най-важното, след като започне с името на проекта, е Теза. Тезата е директно казва по кратък начин какъв е този проект, каква е неговата цел. Днеска можете ли да сетите, коя беше тезата, с която започнах днешната презентация? Е, това е моята теза. 100% от успеха ви зависи от първото впечатление. Нещо, което е кратко и ясно, нещо, което е много-много важно за самия проект и съм, всъщност на самия пишдек. Нещо, което е... се казва, ако трябва да има едно нещо, което е да привлече вниманието на хората, това е тезата ви. С ще ви разкажа каква е тезата, която се използва в ChangeX. Трето нещо, което е е проблемите. Когато презентирате проект или продукт, трябва да обясните какви са основните проблеми, които се решават. Примерно ако аз имам бранд за... преди малко казвам мотори, така че да кажа имам бранд за мотори, ние казвам, кои са. Има проблем в момента, примерно, че голяма част от моторите, които се правят днеска, нямат добра система за сигурност за ABS, която предотвратява падането в завой, когато моторист му с наложда на тези спирачките и целият мотор се хлъзга и дадния мотор изпада. Втория проблем, моторите се виждат много лошо, особено когато солите не са перфектни, даже да са пуснали третите фарове. Третия проблем е а, това, че много хора не могат да се асоциират с дизайна на самия мотор по начинът по който е направен. Как решаваме проблемите? Това първият проблем с а, системата за стабилност на мотора се решава примерно сега в момента импровизира малко, но казвам, че нашата система ABS е от ново поколение, която взима под внимание движението на предната и задната гума и тяхната скорост на базата на това какъв е наклона на мотора в завой. По този начин се изчислява каква трябва да бъде тяхната ориентировачна скорост, положението на кормилото и така се взима най-доброто решение от системата, така че не се блокират колелата и да има минимален шанс за загуба на контрол. Второто решение е за а, това как се вижда и се казва, докато е ден, мотора винаги използва дълги светлини, има и допълнително осветление, което е насочено напред, така че да може даже и в мъгла, мотора да се вижда супер ясно къде се намира и къде е неговото положение спрямо трафика, така че да изглежда много добре в огледалата на колите. И съответно третия проблем с дизайна е, че всеки един мотор се предлага примерно в 20 различни разцветки. Има допълнителни компоненти елементи, които могат да бъдат закупени отделно и могат да бъдат сложени на този мотор. Така си казвам какви са решенията. Но, както в всеки един бизнес продукт, така и а, при презентациите, ти да намериш решение на дарен проблем, ти трябва да имаш добавена стойност, която да накара потребителя да си го вземе това нещо. Аз много обичам да давам пример с Тесла, специално за добавената стойност, защото те са за мен най-добрия пример какво точно е добавена стойност. Примерно при тях има проблем. Нормалните коли замърсяват супер много околната среда. Текущите електрически коли имат изключително малък рейндж, т.е. имат много малко батерия, Трето нещо е текущите електрически коли приличат повече на кашони, отколкото на автомобили. И при тях се казва, че тези са първото, че Тесла е кола от ново естество, която да има много по-голям рейндж, да изглежда добре като електрическа кола, да бъде електрическа кола всъщност на първо място. Обаче това си казват хората, окей, файн. И какво от е това? И тогава вече идва добавената стойност. Добавената стойност е от 0 до 100 км в час за 2,8 секунди. Оттам нататък се преминава към втората добавена стойност. Примерно дизайна на колата е оптимизиран по такъв начин и е направен по такъв начин, че тя да изглежда спортна. Трето нещо. Автопилота, който е вътре. Автопилота той реално помага на водачите да могат да извършват други дейности и да не трябва да са 200% фокусирани върху пътя, а да могат да се чувстват много по-добре, когато пристигнат на тяхната дестинация. И като се вкарат всички тези фактори, защото те реално не решават проблем, проблем директно. Мисля от 2,8 км в час, т.е. 2,8 секунди за 0 до 100 км в час, това е някои хора бих казали готия на кой му трябва. Дизайна на колата, те ще казват пак голяма работа. Дизайна на колата, това не е решение на проблем. Трето нещо с автопилота, казват ми хубаво, да има топ, аз мога да си караме сам колата. Обаче това за много хора е причината, поради която те биха си купили този продукт. Заради това, за мен е след като да се каже какви са проблемите и решенията, трябва да се каже каква е добавената стоеност. Тоест какво хората печелят, освен решение на техните директни проблеми. И в може би над 50% от случаите хората си купуват един продукт, не толкова заради директните решения, които се дават от него, а заради добавената стоеност. Е, аз съм един от тези хора, които много обича, като вие, че един продукт ми решава някакъв проблем, казвам, окей, след това виждате, че има някаква уникална функционалност. Мога да дам един пример с един микрофон, който след малко ще ви покажа. Това е микрофон, който се закача към фотоапарата, има си жак, с който директно вкарвам и имам звук към фотоапарата, който отново отброя Обаче големия бонус. Имам USB Type-C жак, в който мога да използвам този микрофон, не само за фотоапарат, но мога да го вържа към компютъра ми и да го използвам за моя основен микрофон за срещи. И вече за мен това е добавена стойност. Защото в принцип той не ми решава директен проблем, обаче знам, че като купя това нещо, аз ще мога да отида да го използвам за срещи, да имам хубаво аудио, да мога да презентирам и хората ме чуват както трябва. А не да ме слушат през намака микрофона и както обично да казваме, чуват как си кликам на бутоните. Е така, което е доста дразнищо реално. Кликам на друга клавиатура, която е механична, заради това ще чуя чак по толкова гарен начин. А в структурата, която е в пич дековете, след това имаме слайдове специфични специфичен за целта, за които ще говоря след малко, имате заключение, което много си прилича на тезата. Т.е. това трябва да ви е на базата на всичко, което съм казал до момента. Ако пичвам Тесла, моето заключение е, че Тесла е електромобилът на бъдещето, а, който всеки един човек, който има за приоритет дизайна и това как го виждат останалите, би искал, той ще иска да се закупи. Пример давам. Това е заключението. И най-накрая е хубаво да оставите контакти защото децака, вие докато отговаряте на въпроси, ще трябва да има някакъв слайд, който да се върти отзаре и който да стои. Ако си оставите контакти, тогава шанс за хората ви потърсите много по-голям, защото който го интересува, си изкара неговия телефон и ще ги снима тези контакти. И в един момент може да е след 3 години сети, аз това познавам. Или пък, да, тук имаш една компания, която имаш такъв проект, я чакай да видя какво правят. Така, слайдовете, които са специфични за целта, Uh, принц, те съм ги записал да бъдат четири типа. Едното е за инвестиция. Тогава е когато се търси някаква инвестиция и трябва да се покаже каква е целта на тази инвестиция, информацията за продажбите, ръста на компанията, да докажеш на човека, пред който пичваш, че той когато си инвестира парите, тези пари ще станат повече, няма да отидат на вятъра. Второто е с uh, цел сделка с партньор uh, като тип. А, тогава вече се показва какво предлагате и какво търсите за мене. Винаги, когато аз искам да направя така сделка, първото нещо, което казвам на хората е какво аз предлагам. И вече след това им казвам какво очаквам аз в замяна. Защото ако търсите вена с искам от вас еди си какво с нещо, искам другото нещо от вас, искам трето нещо от вас. Това е предразнещо. И поне мисля, някой на мен като ми дойде с първо да ми казва какво търси и след това какво предлага, аз още на какво търси, обикновено съм го изгубил и съм го пред, прекъснал. Трето е цел продажба на продукти. Тогава вече може да включите информация за цена и също може да дадете отстъпка на всички тези хора, които ви гледат дадната презентация. Защото все пак те би трябвало да бъдат подбрани, ако ще си плащате някъде, за да отидете да си предлагате продукта, най-вероятно хората, пред които го презентирате, те ще бъдат подбрани и ще бъдат потенциални лидове, потенциални клиенти. И вече, ако вашия продукт е онлайн и има възможност да се яде код за отстъпка или пък код за някакъв бонус, това ще бъде прямо от място, да кажете, използвайте еди си кой си код, който ще ви донесе еди какъв си бонус. И последното нещо като тип, което съм го виждал да се прави, и при нас се прави под една или друга форма, но не е с пичдек, това е когато има за цел не е на една хора. А това може да бъдат хора на всякакви позиции в компанията. Обикновено в Америка може да се види, че там има един процес, особено ако примерно имаш нужда от професионален оперативен директор, тогава се прави презентация от CEO, който показва фирмата на кандидата, който е одобрен и е харесан. И се казва така и така, ако дойдеш нашата компания, ние ти гарантираме тези неща. Ето тук са нашите данни за ръст, за, а, на продажбите, за целите, които ще постигнем. Е такъв е нашия начин на работа. В принцип там това нещо се прави, защото да намериш наистина добре квалифицирано си левел човек в Америка, особено за по-голяма компания, е изключително трудно, когато не е обучен. Но си има специалисти, които се знаят, че те си имат примерно, професионално CTO или пък професионален оперативен директор, или професионален еди какъв си директор. Той отива, знае, той работи при 3-4-5 години в една компания, неговата работа намалява и обучава някой друг, след това спреме с друга компания. И много често тези хора, когато ги не имат в така специфична компания, между другото, техните заплати могат да бъдат по-големи даже от на CEO-то, понеже CEO-то той има в този случай дял в самата компания, а пък CEO-то е нет професионалист, който просто има много опит. Така. Тънкости за слайдовете. Първа точка избягвайте много текст, който да бъде вписан в самия pitch deck, защото хората се бъркат и се губят, особено когато презентирате на живо с проектор, както казахме в този случай. Едните хора, които повече възприемат от четене, ще се зачитат и няма да ви слушат изобщо вас а другите хора ще видят някакви неща и така ще примижат, се опитат да прочитат, защото когато имате много текст, той става много дребен. Е, примерно е тук, където има повече текст, забележете колко е дребен и тук съответно пък колко е дър. Та, тогава няма да видят нищо. Използвайте се спрямо публика, това нещо вече го Избягвайте да слагате шарени изображения като фон, за мен е много важно. Много масово продължавам да виждам презентации, в които са пълна Все едно някои дете с буйчки, които тук ще открил, че може да маца с пръсти, и е хванал е намацал някакъв документ, който трябва да се опиташ да прочетеш след това. Така че за мен трябва да бъдат малко по... судим да имат хубава стилистика. А, слайдовете поне за мен е, когато ги правя, ги правя такива, че да бъдат опора за мен, за да може аз да знам каква ми е концепцията и да може самите слайдове, ако в един момент забравя или се разсеям, да знам до къде съм стигнал. И съответно на повечето места, винаги когато презентирате, даже презентацията да ви зад гърба, обикновено има монитор от преди, на който се вижда кой слайд е в момента. И също имайте предвид, че когато презентирате а, пред някакви инвеститори или пред някакъв тип публика и пичвате вашия проект пред тях, средното време за такава презентация е 4 минути. За по-малко може да не можете да кажете проекта, за по-дълго може да изгубите интерес към вас. Така, а, пише дека за изпращане по електронен път. Той има същата структура, като дека за презентация с проектор. Обаче основната разлика е, че тук вие нямате как да презентирате, т.е. няма как да говорите. Заради това вие имате много повече текст, който трябва да бъде написан вътре. Тук правилото за малки, малкото текст на слайд а, не отпара напълно, обаче може да сложите повече текст и трябва да разпишете малко по-детайл нещата. Защото ако получите примерно ето това този слайд пак, който сега в момента го презентирам, вие ще разберете нещо, обаче няма да имат пълната информация от мен. Защото ми няма да ви го обяснявам. И тогава, ако го обяснявам по такъв начин да бъде за изпращане, аз трябва да съм вкарал информация за всяко едно нещо, което иначе ви го обяснявам с думи. Другото, което е плюс, е ако имате на началния слайд, напишете за кого е. Тоест, примерно, когато някой се постарае да направи дек, в който да пише отпред е uh, createethforwardmartincoVenger.io, на мене тогава ми става хубаво, защото знам, че хората са го прегледали, това нещо, проверили са го и сега след това нещо го изпращаме специално от този човек. Вкарали сме информация, която да бъде за него. Не сме пуснали този общия пак, който го изпращаме на абсолютно всички, а сме направили нещо специално. Другото, когато се изпраща по имена тези неща, може да се включва легална информация относно разпространението, понеже някои път нови идеи, които се комуникират, се изпращат на някакъв мейл, някой вика, а това беше много як чая да го споделя. А пък това се представя, че е идея, която изобщо все още не е обявява на пазара. И съответно може да се разпространи, и ако имате късмета да може да разработите продукти бързо, което ние го правим сравнително бързо, така че не се пресняваме толкова много, но ако сте някаква корпорация, тогава някой стартъп или определени хора, които се отделят от тази корпорация, могат да направят същия продукт по-бързо. От вас и тогава да имате проблем на пазара. Но с това е хубаво да сключва легална информация. Се казва, че собствеността върху това, което е написано е на компанията, която го е изпратила, която еди, коя си. Ние не трябва да бъде разпространявано и показано на трети лица. И другото, което аз обичам да правя е всеки един а, дек, който се чете, да може да се прочита целият в рамките на 10 минути. И за хората, като мен, които по-скоро го четат по диагонал, както се казва, и го сканират, по-скоро да има почертай неща, по-големи букви и така нататък, за най-най-най-важните -най неща, които трябва да бъдат прочетени, които трябва да бъдат видени. Защото ако. Всичко е с монотонен текст и ги няма тези неща, тогава аз като го преглеждам, ще си харесвам 20 думи, 5 цифри и така нататък, които изобщо може да не са най-важните за мен. И презентацията на дъска е последното нещо. Има два типа, тук при нас някои от обученията ще бъдат в Лончен ще бъдат презентация на бяла дъска. А, и съответно имаме и магнити на нашата дъска. Но като цяло, когато ще правите такъв тип пичване, на дъска или на място с магнити или пък на тези чизел, мисля, се водят на английски език, които са не се използват от хората, които рисуват. Върху тях има едни дървени поставки. Та, ако презентирате върху такова нещо, отидете по-рано и си подгответе най-важните графики, най-важните иллюстрации, флоуове в приложения, картинки от потребителски интерфейс. какво са сетите? Просто си го подгответе и го нарисувайте качествено, а не го рисувайте в движение. Защото ако го рисувате в движение, тогава може да ви отнеме 10 минути. А на вас 10 минути е супер дълъг период от време. Даже 3 секунди да ви отнеме. Ако презентирате в рамките на 4 минути, 3 секунди си е бая голямо процент от времето. Така, лоши практики. На първо с правописни грешки, аз като отворим PDK и вие, че е пълен с правописни грешки, ми става лошо. И предполагам, няма инвеститор, който да види, че един PDK е пълен с правописни грешки и да каже, то ще е много голям, ще направи уникален продукт. Може да, не, може да пише изобщо, ама ще стане уникален продукт. Няма такова нещо. Мисля, това е обща култура и прави лошо впечатление. Не, че няма изключения, просто шанса ви тогава да вземете инвестиция да продадете продукт става много по-малък. Защото човека, който го гледа и който го чете, сега аз съм по-мен от този смисъл. Да си каза, какво да го правя това цялото нещо. Другото, което е лош стилизиране слайдове. Казах вече за а, ширениките на бекграунд и текста върху тях. Или пък да няма никакво подреждане и всичко да бъде а, на случайен принцип разхвърлено и слайдовете. Това не е окей. Okay. Третата грешка, която е доста голяма, изнято само секунда. Третата грешка, която е много голяма, е несъобразяване с самата публика. Тоест да говорите неща, които не разбират. Или пък те да разбират супер много и да говорите някакви елементарни неща, които вече те ги знаят. Това цялото нещо също е лошо. Четвърто е неподготвеност. Това се вижда между другото много масово в ceo на компании, които казват на някои от приема на бизнес девелопера, на презентацията, бизнес девелопера казва на дизайнерите на презентацията, изпращате на CEO-то и CEO-то ви казва за 5 минути преди самото пичване ще си я прочита и най-накрая го слушате как говори глупости. Това е много масова практика, изключително зле изглежда и съответно намаля много шансовете за инвестиция. Другият тип неподготвеност е чисто от към незнание, което пак е лошо. Представете си да има някакъв термин, който е записан от някой друг в самата презентация и SEO-то не знае как да го отрази. Или пък идва някакъв въпрос, който е много дълбоко в тематиката и отново човек, който презентира, не знае как да отговори на този въпрос. Супер неприятно и супер лошо е това цялото нещо. Така че трябва винаги да сте подготвени, кога ще говорите. Или ако не сте, малко ще ви разкажа как да може да отбегнете въпроса по правилен начин. И другото, което е използване на правилни термини, е, само, ако има се терминология, ако ще ползвате терминология, вижте да е правилната. Иначе има шанс да станете за смях, което е много лошо. Да объркате, много често случва между другото, а, все пак нашия български език е тотално различен от английския, а, начинът на четене също е тотално различен и има думи в английския, които се пишат по различен начин, обаче се произнасят по един и същи. И вие да напишете нещо, което е с грешния, по грешния начин и това да изглежда, в смисъл хората ще го приемат много неприятно и много лошо. Това може да ми е за правописна грешка, като там различно вече да сбъркате изцяло един термин за какво се използва. Така, имате ли някакви въпроси до сега? Аз ще използвам това малко време да мога да пия малко. по-скоро бяха свързани с Changex, но предполагам, ще ще покажеш с малко пичите за там, така че. Да. Сега е момента, в който ще ти покажа шерна на екран с дека на Changex. Аз съм го подготвил тук, така че направо ще променя шеринга. Вижда ли се? Да, да. Така. Тук е основният слайд за главната страница. Както се вижда, нека се пусна нотейшна пак. Имаме логото. Имаме част от нашата теза. т.е. нещо, което хората ни запомнят и да обърнат внимание. И тук вижте древните дизайн елементи, които също са направени по такъв начин, че да могат да приближат внимание. Мисля със синичкото. Хеми е Хеми Хем изглежда добре. Забелязате ли, че презентацията, която показах преди малко, беше черна, а тази е бяла. Според вас, това умишлено ли е направено, мисля тази да бъде бяла, или е по-скоро, защото дизайнерът е решил, без изобщо да знае? Някой мнение? Естествено, че цяло, е умишлено. Докато каква цел обаче, гони това нещо? Когато се презентира със... на Тай, да, от, да, се асоциира е С по-чисти, по по-мисли неща, генерално тъмното, се асоциира с по-негативни неща. Съвсем така, отлично. сега ще ви кажа, когато вие сте, вие презентирате с проектор, тези проектори имат определена способност да показват дадни цветове. И един проектор показва черния цвят, като просто няма цвят, който да бъде демонстриран. Обаче, проектора, когато показва бял цвят, той спуска 100% светлината с най-високия интензитет. Това му формира белия цвят. И заради това, декове, които могат да се презентират на сцена от проектор, когато не знаем дали дадната сцена ще бъде навсякъде, прозорците ще бъдат с штори и предде, така да бъде тъмно вътре, случва се да отиеш някъде. И уши има пуснат проектор, обаче навънка е супер светло. И тази светлина влиза вътре. Ставате не на края от проектора, не се вижда почти нищо. Тогава, ако имате черна презентация, познайте какво се вижда на екрана на проектора. Бой на бели нинджи в снежна нощ. В общи линии това е най-лесният начин, по който може да се обясни. И заради това, когато вашия дек, който има шанс да бъде презентиран с проектор е бял, тогава шанса да се вижда целият текст е много голям. Има практики тук, които също е хубаво да бъдат прегледани и това е, че когато е на проектори е светло, всички тези сини неща, които са близко до тъмните или пък всякакви такива нюанси, които могат да се формират, тук няма нюанси и градиенти, обаче тези градиенти, които са поставени, те най-вероятно на този проектор няма да се видят в 80% от случаите. Заради това се разчита на прости цветове. Ето тук е черно, черно, това е ли лаво някакво, което е поставено. Та, тук, както се вижда, имаме го името на проекта, няма информация, кой е презентира, това е умишлено, защото е направен да бъде универсален дес, да може и аз, и Ник, и Гири, който там се реши да може да презентира с този дек. И ги има точно тези логото, елементите за привличане на вниманието, както казах, е сините, с ето това съобщение, което да може да бъде показано на хората. И тук на първия слайд, когато презентирам, казвам здравейте, моето име е Мартин Кованджев, днес ще презентирам за вас или днес ще ви разкажа за ChangeX. Така започвам. Това ми е моето начало, с което аз привличам вниманието. Както хората си говорили един с друг, аз излизам обикновено, взимам Микрофона, малко си говорим с това как се говори с микрофон. И казвам това е нещо по-шумно, за да може да се усети огромната разлика. Така, втория слайд, който е направен тук, този дек в принцип е малко смесен. За мен е, трябва да има няколко различни версии, но той е направен да може да бъде изпращан, но да може и да се презентира с него. И тук казвам каква е тезата. Тезата е, че ChangeX е приложение, което е за менежиране на вашите финанси, което използва функционалностите на DeFi и също на портфел за криптовалути, но също така добавя и банкови карти, банкови услуги, които да бъдат в него. Това ми е моята основа, тези. това е мястото, къде я започвам. Това е нещо, което хората ще го разберат и всичките, които не се интересуват от крипто, от банки и продукти, а все още предпочитат купонната система могат съответно да излезнат от залата и да спрат да ме слушат. Вече всички останали, които ги им е интересно, могат да останат да продължат да слушат. И започва. В текущите приложения, които има в целия свят, не точно по този начин формирам, в момента малко импровизирам, но, защото искам да ви разкажа де детайлите, но се, примерно мога да кажа, имайки предвид начинът на развитие на DeFi света, и наблюдавайки какви са различните възможности и функционалности на нашите конкуренти а, и портфели, ние наблюдаваме при тях тенденция, че повечето от тях имат изключително лош юзер experience, който не позволява на нови хора лесно да могат да влезат в света на крипто. Голяма част от тях изобщо а, не се съобразяват с това, че хората трябва да имат а, достъп върху парите си, и се получава така, че когато хората се регистрират, те депозират пари, обаче тези пари се менажират от някой друг. И както се случи и в FTX, и в много други места през последните 5-6 години, бяха изгубени много пари покрай хакове. Последният проблем, който се наблюдава, е това, че хората имат едно крипто, което просто стои и те не могат да го използват. Няма как, нищо друго, с което да мога да го направят, освен да го чака да му се покачи цената или пък да продават това крипто за друго крипто. Заради това ние преоставяме следните решения. Имаме Seamless User Experience в ChangeX, който, с който целим да можем ние да онборднем всякакъв тип потребител, независимо от техните познания в крипто. Ние спазваме концепцията Your Keys, Your Crypto и заради това ние нямаме абсолютно никакъв достъп до криптопарите на хората, които са запазни в Changex и по този начин няма как да бъдем хакнати, защото ние когато нямаме пари, каквото е случай даже и да има някой да ни хакне, ние няма как да изгубим парите на хората. Последния, последната голяма функционалност, която ние предоставяме, което решава проблем с утилизирането на криптото, е универсална дебитна карта, за да може хората да използват своето крипто за разплащане през деня. Е, това са проблемите и основните решения. Тук са описани решенията по а, малко по такъв фенси начин. Може да се каже, това е супер позитивен слайд, когато хората преминават е така и си го четат този слайд на имейла, т.е. този слайд пак на мейлите, защото ние повтаряме различните неща и тук вече може да се закачим и да кажем, освен всичко това, което ние предоставяме, ние гарантираме висока сигурност на портфела, който е предоставен при нас, защото използваме non-custodial механизъм, съобразен с най-последните стандарти, които са в крипто. Нашата крипто дебитна карта е универсална и освен да може да се правят крипто-транзакции, тя е интегрирана и с банков акаунт, който е в ChangeX и може да се избере дали потребители да използва своята фиатна наличност или своята крипто наличност. И като бонус върху всичко това ние предоставяме опции за генериране на пасивен приход. И с това е вече започвам да подготвям малко по-нататъка с допълнително добавена стойност. Тук е направено сравнение, къде се намираме спрямо конкурентите. Ние сме в гравата Decentralized, което поддържа Banking Services. И имаме такива, които са Decentralized, но не поддържат Banking Services, които са Crypto Only. И имаме централизирани и които са по средата, като Binance и Nexo. Ние също имаме и Wirex и това Nuri, примерно, което даже не съм го чувал които са 100% централизирани и те пак нямат крипто. И от тук вече пак правим какви са ни нашите функционалности на самото приложение. Non-Custodial DeFi Wallet, Staking and Savings, NFT Wallet, възможност да може да се покуп... да купува крипто, Mobile Banking Account и Crypto Debit Card. Тук вече влезда към добавен стоеност. Ние проблеми сме ги решили по един или друг начин. Е това е нещо, което ние доставяме като функционалност. И тук, понеже това е инвесторски дек, в който ние се стремим да натрупваме инвестиция, имаме от къде правим пари, където е от трейдинг, от фиатния гейтвей, от leverage стейкинг и лендинг. Тук е leverage staking за много от хората не е ясно, затова тук е момента, в който обяснявам какво е leverage staking и как работи. И също и savings, където е всъщност earn продукт. Тук има финансови проджекшени, които се дават за самата компания. Направи се една така табличка, в принцип е хубаво да се прави с за да няма булшит информация. Оп, това не трябваше да го казвам по този начин. Прокарай. Ам... За YouTube казвам, че не трябваше да го казвам, ще трябва да се цензурам след това. Та, ам... В общи линия имаме си тук ревеню, което се прожектира за следващите години колко трябва да бъде. Не са тук за 5 годишен период колко се очаква да ни бъде на компанията прихода, съответно всичките разходи, които са вкарани под някаква формула, колко трябва да бъдат и най-накрая какъв трябва да бъде нет през на компанията за 5 години. Споменава се за родмапа, това е позитивно, когато търсите инвестиции, защото казвате, ние имаме нужда от пари, за да може да направим тя неща. И тук вече го има екипа, който добавим при нас, въпреки за мен той е по-хубаво да бъде по-накрая. И имаме second round funding, където обясняваме, че търсиме толкова пари, които тикет сайза, т.е. от колко до колко мога да вкарат, това са от 100 до 500 к. Обясняваме малко за толкана и казваме какъв тип инвеститори в момента търсим. Т.е. ние си обясняваме всички тези неща, които са важни за нас и да видим дали този инвеститор изобщо ще се класира за нещата, които са при нас. И тук вече понеже SEO чартове и така нататък в нашия продукт не са апликабъл. И това показваме нашия токен, какво е нещо при него, което го имаме, колко ни е саплая, колко е цената, която е на ICO, какви са бонусите, стейкинга и всичко останало, което е добавено. И на има един thank you tab с контакти на Ник. В дадения случай, за да има с кого се свържат. Въобще това са най-основните неща които трябва да ги има. Тук няма тап с заключението, заради това след тук на Thank You се казва Changex е универсален продукт, който е насочен към обикновения потребител, който да има възможността да навлезе в света на крипто, но нашите спомагат и на хора, които са вече запознати и го ползват от много време, да могат да генерират пасивен приход. Примерно е, това е заключение, където вече да можеш да кажеш Changex това, това, това и това към тези хора по този начин ни сме най-яките. Толкова са. И спира шеринга. И вече остава време за дискусия. Та, този декс има също неща, които а, чисто практически могат да бъдат подобрени по един или по друг начин. Но пък де се казва, той си трябва да си ги има мисля, някой път просто имат някакви решения, които на някои неща трябва да бъдат кастомизирани. Тук аз в момента ви презентирам каква е рамката, която е тук. Добре, типове презентиране имам да обясня. Ще се опитам малко да ги сбия, защото имам още 12 минути само оставащи а, от самата среща. И така, първото е презентиране в неформална среда. В повече случаи това е един до трима човека. Представете си отидете на барбекю или пък тук сме направили партия в офиса или пък някакво друго събитие, и искате да набелязвате с някакъв човек, с който искате да си говорите, примерно. Или пък искате да си поговоря с някакви хора и искате да им пишете вашия продукт, вашата идея и така нататък. Първото нещо, което аз винаги правя, е опознавам публиката. Не говоря за себе си, питам ги тях, те да говорят за себе си. Защо го правя това нещо? Защото така съберем информация с какво занимават, какво правят, какви са техните интереси. И тогава вече на базата на това аз знам какво да им представя. Защото ако един човек ми каже, аз се интересувам от а, музика, примерно тогава му, му кажа, много яко, ако ние имаме група в офиса, която ска да си левел и с тях свирим от време на време. Ми човек му казва, колко е интересно, и аз свиря на барабани, примерно. И вече оттам нататък може да преминете в. Абе, тук имам една идея, Um, за е това, това и е, това нещо. И в принцип ние в момента сме в такъв етап. И си, си го направете това пичване, което да бъде сравнително кратко. Мисля, аз казвам една и пет минути. По принцип една минута за мен е абсолютно нормално време, през което да говорите без да спрете за този продукт. И винаги може да се насочи накрая с въпрос какво мислиш или какво е твоето мнение или според тебе това има е ли реализация в момента, и вече ако човека се заинтересова, той ще почне да ви разпитва. Ако е инвеститор, който в момент търси къде да си налее капитала, който го има и да го инвестира, тогава той може да каже, а колко интересно търсите да инвестираме добре, колко ви е тиката, примерно колко пари искате да съберете, вече ми, вие може да му кажете, е толкова пари искам да събера. А, и разговора да тръгне в тази насока. Обаче той може да каже, много интересно, ми, добре, супер, звучи много яко. А и след това да ви питаме, къде са кюфтетата, защото примерно са видяли на барбекю. И това ще означава, че той не е заинтересован. И даже да не е заинтересован, то човек знае, че в един момент може да стане и е хубаво тогава да си размените визитките. Тоест да му кажете, бе, може ли твой контакт, да му кажеш, бе, тук е моят контакт. Но имайте предвид, че ако той не е заинтересован в момента, Шансът да за вас в бъдеще е малък. Обаче, ако вие вземете неговия контакт, а, тогава вече ще може да вие да го опрочнете и да почнете да го нехо уска. Така обаче спамите. От време на време. И дет си казва, ако успеете пък да си размените контакти във Facebook, както аз го правя или пък в LinkedIn, както Рост, те би казал, че трябва да го правя. Тогава вече той може да ви следва по един или по друг начин, да вижда информация от вас. И в един момент тогава може да се си, че сте говорили и тогава нам му стане интересно да ви пита до къде сте стигнали. И аз като тия на дадено събитие си правя бележки за най-важните контакти, за да мога след това да им правят съобщение след самото събитие. Понеже на конференции там е нон-стоп лудница, конференцията е си го представете 3 дни константно парти в нашия офис. В общи нон-стоп хора, нон-стоп разговори и най-лощото е, че конференцията приключва примерно в 8 вечерта, обаче след това се почва от коктейл, че някъде трябва да отидеш, или пък се покане след това, пък някой друг те е поканил да отидеш на техния тяхто в топ парти. След като приключи ров топ парти, пък с някаква група хора отидете на дискотека да допиете. И това нещо е един процес. И примерно се прибирате аз със трента. И тогава какво продължа? Изкъпвате се, пиете три ред бола, за да може да съберете малко енергия, в деше се пак на конференцията. И това не се повтаря в продължение на 3-4 дни. Е супер изсущаващо. И заради това аз си правя всички тези записки, събирам всичките контакти, за да мога след това аз да съм готов, като е минало вече това цялото нещо, примерно 3-4 дни след конференцията, аз да почна да добавам хората в Facebook и LinkedIn, да им пише имейли, да им кажа колко е било яко с тях. Другият ми, другия ми, любим метод е да се разменим контакт, е в Telegram и да направим някаква снимка, докато сме пили безалкохолно, късно вечерта и да им пращате тази снимка, за да мога да си сият кой съм аз. Така хората ви помнят между другото много дълго време. И така аз знам, че тези хора, като им пиша в един момент или пък ако не си се сият за мен и изпраща само така Мартин, the funny guy from Bulgaria, например, и така нататък. Веднага се сещат. Така, презентирането на сцена. Първо публиката там може да бъде от 5 до 5000 човека, аз съм презентирал, мисля, че най-много пред около 3500 човека на една конференция в а, Москва. В един огромен конвеншън център. Така, първото е привличането на вниманието. Ако някой е с много усилни слушалки, може да си ги намали за една секунда да покажа как много обичам да привличам вниманието. Препреждавам, след две секунди ще го направя. Така, надявам се намалили. По принцип го прави това нещо. Чухте ли как почуках по микрофона това като го направите на сцената уж да видите дали е микрофона работи е така вашите и так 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 то ще се чуе супер силно гарантирано мисля ако хора допри това не са говорили силно и са усилени микрофоните чуе едно туп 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 през колоните и всички хора ще се обърнат ще прегледат така и какво случва. И така, много лесно се привлича внимание. Това е моят метод. Имам още един, който е, пак може да намерите, за да ви го покажа, който е с подухването. Той е така. Подухвате два-три пъти в микрофона. Няма да правя глупости, можете да увеличите пак слушалките. И така, много лесно а, всъщност хората ви обръщат внимание. Тези, които са звуковите инженери на дадено събитие, ще ви напсуват поне три пъти по супер брутален начин, обаче това не трябва да ви интересува, защото вие сте да правите сделки, а не да се занимавате с някакви хора, които а, искат да правят определени неща там с звука и да им бъде перфектен и така нататък. Това няма значение. Не са важно е да сте привлекли вниманието. Другото е не говорете тихо, защото примерно, ако аз правя презентация, говоря тихо, ви ще аз се отдалеча от моят микрофон и в един момент, като говоря тихо и аз не се чувам и вие изцяло изгубвате за какво говоря и по какъв начин. Така че, когато говорите много тихо или сте много далеч от микрофона, аз ще ви покажа сега как се ползват микрофони, имайте предвид, че, щом вие не искате да ви чуят хората, защо хората ще искат да ви чуят от вас? Така че говорите, не да им крещите, обаче говорите с енергия, все едно сте в празна, т.е. не в празна зала, имате да говорите пред 20 човека, които са на 10 метра от вас мисля и моя глас вече не познават по един или по друг начин, знаете, че в момента говоря по-силно от нормалното си, когато си говоря. И другото, което не говорете монотонно, защото ако говорите монотонно и малко по-тихо и хората започват от там да губят вниманието си от вас, на някой ще му се приспи, изобщо няма да сеща къде, ще чуете леки похръвкавания от залата, защото вие вече не презентирате вашия проект, а вие правите сесия, която е по правилно спане. Така, че не говорите тихо и не говорите монотонно. ако говорите монотонно, хората заспиват. И съответно, ако пък ги стреснете, ето така, като увеличите малко някак искат да наблегнете, тогава пък може да стреснете някой, който е тръгнал да заспива и той също да ви напсува. Така, че си имайте енергия и си говорете правилно. Така, работа с микрофон, типови микрофони. Първият тип микрофон е този, който аз използвам. Е най-важното при него, което трябва да се знае, е, че той хваща звуци, които са близо много добре, обаче сега забележете, като се отдалечавам, как супер бързо и лесно той започва да се намаля силата на звук и като отида пък някъде малко по-острани, вече пък изцяло не се чува. Тоест тези микрофони са насочени и трябва да бъдете близко до тях, когато говорите. Това е микрофон, принцип, който е вокален за записи. Аз много харесвам, защото чуя всеки един звук от него. И, и за мен това е яко смислено супер високо качество. При тях е много важно да знае, че те имат посока. Както виждате, този микрофон е изправен е така нагоре. Това му е задната част, която ви виждате на камерата, тази, която е пред мене, му е предната част. И те имат едно жълто кръгче, такова златисто, където показва къде е посоката на този микрофон. Другият другия тип микрофони, това са динамичните микрофони е това е Шира е 58 той ни е на сцената, с който пеем и реално при него, като се говори, той трябва да бъде така пред устата. Практика, Без... която аз използвам, особено когато ме виждате на сцената да пея, защото някакъв път не знам колко точно сигурно ще чувам отпреде, хващам го е така и използвам палица, за да мога да си учита разстоянието. Марто, не виждаме. И... Виждаме само презентацията. А, добре, чакайте, аз спър презентацията, за да се вижда а, на екрана. Виждам ли се вече на екрана? Чете си, пин да. и видеото. Така, вече трябва да се виждам. Така, това, както казах, кондензаторния микрофон с посоката. Е, това е динамичния микрофон. Той изглежда по този начин. Тоест, когато се хваща, е, това е моята стойка, където го обгръщам с пръсти и използвам палеца за измерване на разстояние. Ето по този начин. Ето това е оптимално разстояние, на което, на което да говорите за 100 микрофон специално. Много хора, нещо, което е много обично да виждаме, някой си го е така и е си подпира ръката на тялото. Никой няма да ви чуе. Така, като го държите, ще изчувате, ето по този начин. Все едно. При което, ако говорите по-тихо, смятайте, че никой няма да ви отрази по никакъв начин. Другото, което много обичам, излиза някой да презентира и го държи като рапър. Е, така, микрофона. Това изглежда пък супер смешно. И другото, което е, че в един момент ще ви заболи лахтя. И тогава, освен че изглеждате смешно и нелепо, ще ви боли ръката. А, така, това, са... това е за този микрофон. Другия, който го имаме тук, това е микрофона Брошка, който е един от най-готините. Тя се прикрепя някъде към тялото, някакъв път може да бъде скрита. В общи линии, ако се ползва брошка, в повече случаи някой ще ви я закрепи. Най-важното е да знаете къде и да не се чешете и да се търкате около нея. Защо ще, ще, ще чуя? Може да леко слушалките, за да ви покажа как ще чуя. Е така. Много гадно. Третият тип микрофони, т.е. другият тип микрофони. Това са е тези брошки на Rode, реално те навлият все повече и повече на пазара да биват използвани, особено за лайв И четвъртия тип всъщност са шотгън микрофоните, които пък са супер насочени Те хващат по-голяма дистанция, при него ако говориш супер близко, не е толкова добре, колкото ако го поставиш да бъде малко пред тебе. Примерно ето по този начин. Той е насочен, което означава, че ако е насочен е леко настрани, тук няма да чуем и тук няма да чуем ако само от заре, даже някой път ще по-добре, отколкото ако съм отстрани. Защото те имат диаграма, която е на насоченост. И тя работи по този начин. Затова, ако презентирате, особено когато е онлайн, аз винаги препоръчвам да си вземете един микрофон, защото и микрофон за 23 30 лева обикновено че е по-добре, отколкото вградения микрофон в компютъра ви. И в най-честия случай, този е. на компютъра ви, като натиснете клавиатурата, се чува по този начин което е супер дразнищо, А когато е отделен микрофон, тогава това нещо не се чува. Така добре, продължим от минахме през микрофоните. Основните типове, има ли някой който да забравям? Не. Не основният тип, който винаги се използва, когато е на сцена, са е тези. Мисля, ако са тип брошки или такива, които се слагат отпред, с такъв микрофон пред устата, там най-важното е да не духвате към микрофона. Да не духате през цялото време на микрофона, това може да само в началото да привлечете вниманието на хората и да гледате да не пипате микрофона, защото всяко едно пипане, както показах, е гарен звук. Така, добре, продължаваме с презентацията. Те останаха няколко слайда само. И така, ако презентацията е по-дълга, направете интеракция с публиката. Това е, че не е за пичването, защото пичването там е ясно, че те е 5 минути. Обаче, ако приемно водите някаква лекция или пък е някаква тема, която вие трябва да развиете и това става по-дълго, използвате въпрос към публиката. Аъм, колко от вас си мили колите през последната седмица, ако продавате препарат за мие на коли приемно, Дигнете ръка и си покажете с ръката да вдигнат. По този начин хората трябва да ви обръщат внимание. Или има и още един много як метод, който го прави един печага българин, когато си презентира неговия продукт и той е такъв супер енергичен. Аз не съм чак толкова много енергичен. А той се занимава с фитнес дълго време и много обича да казва и сега искам всички да станете и да се запознаете с хората, които са до вас. При което гледате как една цяла зала хора се изправят и се запознават с хората, които са до тях. И по този начин той е привлякал 100% вниманието. Сам някой път не е уместно да се прави приема пред инвеститори, пичвате, които се познават, но кажете сега станете и се запознаете с хората, които са до вас, така ти сериозно. Така да че го имайте предвид, но ако е някакво събитие, където има супер много случайни хора, и знаете, че това са хора от много различни места, общества и така нататък, може да направите даже услуга. Ако го накарат се запознаете. Последното нещо да се говори с енергия, за мен това е много важно, защото трябва да, да може нон-стоп хората да ви усещат. Ако вие сте монотонен, скучен и така нататък, влизате в категория на И заради това трябва да се говори с енергия. В смисъл, вие предавате тази енергия на хората през целият този разговор. Така, онлайн презентиране е всъщност последната част от нашата презентация. Това е при публика от 1 до 1 милиард човека съм написал, защото реално наистина толкова може да бъде. Подгответе си място за презентация, микрофон. Вие знаете аз с какъв микрофон съм. Не е задължително да направите чак такива оркилове, както ви казах. И по-ефтините микрофони за по 20-30 биха вие свършили повече от перфектна работа. Камера. Но всъщност даже най-смотната камера, ако имате добро осветление, ще върши перфектна работа. Може да си вземете едно такова LED панелче, има се продават също за по 20-30 лева. Мисля, в момента е свето и аз съм ми цъкнал лампите, обаче вчера беше тъмно, а, когато водих една лекция. И тогава много ясно се виждаше, че когато е тъмно около мене, реално а, не изглеждам окей. В смисъл, самата камера не може да ме хване, те хората писаха, след това направих разликата и казаха, че съм изглеждал рижав, а не съм бил с къстения коса, съответно каквато ми е. И ам, заради това служете си една лампа, ако не сте си купили такова нещо, обаче пък ви се налага много да говорите, тогава може да си купите две лампи от IKEA, те са по 5-6 лева бройката с две кружки и си ги сложете, четете си, да мога да се виждам аз, и си ги сложете от бюрото е по такъв начин да ви сочат от две страни. Не го правете само от една страна да имате слина, защото тогава ще бъде много драматично, а от две страни да ви осветява. Да може да няма толкова много сенки. Така се върна обратно на шерването и съответно а, хубав интернет трябва да имате задължително, там няма какво да се говори, трябва да се направи спид тест, ако видите, че интернетът ви има проблеми преди важна среща си пуснете интернет на телефона, шанса е там да имате по-малко проблеми обикновенно. Другото нещо, бонус, слушалки, в които да се чувате, има софтуери, с които да може да си пуснете всичко от микрофона да ви се връща в слушалките, за да може да се чувате на живо как говорите, защото това е, няма да ви казвам колко полезно. В момента, ако аз нямам слушалки, аз няма да знам как ще чувам от този микрофон, с който ви говоря сега. И съответно някой път моля да се измести е така и вие да не ме чувате добре, обаче аз да си нямам никаква идея, че вие не ме чувате толкова добре. Или пък, че микрофона ми е спрял. Или пък, докато съм се движил, съм разбутал някой кабел и аз стоя си говоря само това, че пък вие не ме чувате. И така, когато е онлайн, пак си намерете вариант за интеракция с публиката. Може да бъде с помощта на чата, който е тук в градения. Може да примерно сега намерете бутона, който за вдигане на ръка в Zoom и ми вдигнете ръка в чата. Айде да направим една така интеракция. Знаете ли откъде? Май никой не го е ползвал. А, открихме вече няколко. Добре. В общи линии от къде беше бутона Морли ли беше, в който се правеше. Аз всъщност имам едно, един друг шорткът, в който вижте сега ще ви покажа нещо яко. Къде дигна ръка по този начин, само че тази камера май не ме е разпозна. Оп, готово. Вижте ли как камерата покажа, че съм дигнал ръка? без да Също ако направя така, а, ами ти можеш да видиш твоите настройки, най-вероятно оттам се вижда. Та така не, в общи линии, когато покажа такъв жест на камерата, съм си пуснал да може да го разпознае автоматично. Така лоши практики, забиване по време на презентация, това е много неприятно. Говорите, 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 изведнъж, оп, нямаме. Не се успирам да говоря. Сега нощ микрофона е си изключил. И тогава, ако забият по такъв начин, в Йоме ще питат, а, абе, всичко наред ли при тебе? Или пък някой ще каже, абе, чувате ли ме? Защото не знае дали а, ви чуват. А, другото, което е бързо говорене, аз имам лека склонност към това, обаче, по принцип, бързо говорене. Има хора, които говорят толкова бързо, че не може да ги разбереш колко бързо наистина говорят. И те така се опитват да ти очакват всички да ги разберат, когато има някакви термини. И тогава по никакъв начин не можеш да ги разбереш. Като се направи по такъв начин, всъщност уж се казва по-голяма част от текста, обаче хората разбират много по-малко. Другото, което е супер неприятно, това са паразитни думи и звуци с М ем... и така нататък, където хората забият с някакви такива звуци доста дълго и е супер неприятно или пък като почнат някакви хора да използват и така нататък и така нататък и тук си говорим и така нататък и те там е неща и така нататък това нещо трупа думи отнема време и дразни така че когато се прави трябва да се избягват такива думи Неспособност за работа с микрофон това ви разказа как се работи. Ако няма така способност или няма добре ли ще в микрофона или ще го бършите по някакъв начин с дрехите си. И тогава ще дразните останалите. Мисля аз, когато някой започне да му става супер лош звука от микрофона, повече се изнервям, отколкото да, не да може да има някаква стойност тази среща. Шум. Мисъл, най-често може да чуете кучето на павката, как преминава тук покрай мене. Е така. Това е лошо по принцип и това е когато правим лекции, които са наистина сериозни а, и така нататък аз отивам или в друга зала или пък ги правя много късно, когато няма никой в офиса, за да може да не се чуят никакви такива звуци, а, тук от време на време може да чуем машината за кафе, която все пак влиза, може да влиза много тихо в микрофона, обаче влиза и другото, което е лоша среда, което е тук някакви хора примерно могат да се чуват отвън как се карат, обаче заради това, че микрофонът е чувствителен, да се чува през него как някой ам, обявява своите ласкави чувства към майката на някой друг. И така нататък, това си представете, че пичвате в момента вие да вземете инвестиции от 5 милиона или 10 милиона за вашия бизнес и ще чуят вънка по ти, ей си, какво си нещо. Това е супер несериозно и супер неприятно, но няма да ви изнадам, ако ви кажа, че аз съм бил свидетел на такава презентация и съм смял жестоко. А последното нещо е неправилен отговор на въпроси. Дед се казва, ако искате да договаряте на някой въпрос по-скоро, ако не знаете отговора, обаче искате да кажете нещо, сега ще ви разкажа как става. И когато не знаете отговора на нещо, по-добре си кажете, това не го знам примерно, обаче смятам, че може би е това, отколкото кажете нещо, което е да бъде тотално грешно, хората го проверят след това в интернет и си казват, ето това голям оторторът, нищо не разбира. Така добри практики, Правилна интонация, правилен тембър, правилен подбор на думи спрямо публиката. Правната интонация е да може да не се говори монотонно, а приема, когато искам да ви кажа нещо много важно, приема моята теза, това е по този начин, защото ето това, ето това и ето това. Аз го давам като стейтман. Излизам и си оказвам. Или пък може да чуете как също моята интонация, тя се променя спрямо начина по който говоря и спрямо нещата, които искам да казвам. Интонацията не трябва да бъде фалшива. Примерно да говорите е така и след това да слезате много надолу, не да обикаляте по някакъв такъв начин. По-скоро трябва да бъде спрямо това, което искате да кажете в момента. Тембара много хора могат да го контролират, други не могат, обаче си има. Примерно, моят тембър може да бъде по лек докато си говорим нормално, примерно тихо и така нататък. А, но не е приемно да искам да говоря на презентация, да шептя на микрофона. В момента го правя, защото ми е запушено носа. Но в принцип, ако не ми беше запушено носа, нямаше да го, да го правя. Правилният подбор на думи го говорихме няколко пъти вече. Правилното отбягване на въпроси, ако не знаете отговора това е част от играта. В общи линии, когато аз не знам някакъв отговор, обикновено казвам, ако искаш да, го, да си комуникираме след презентацията, може да се видим до сцената, особено ако съм някъде на сцена, и а, там да го обсъдим, че е малко по-дълго. И това ще ви даде, то ще слизате от сцената, вайт, телефона и правите веднага проучване за какво е нещо, което ви питате, вие не знаете. Ако е онлайн, можете да използвате почти същата методика и да кажете, Абе, ей, сега ще може да го прегледаме, ако искаш ще го обсъдим след лекцията, а, като ме намеря в Facebook и ще си пишем там. И пак по този начин, ако трябва някой да знае, че вие не разбирате нещо, но да не бъде само един човек, а не всички. някой ако сте на интервю, иска да ви питат неудобен въпрос, трябва да можете хем да отбегнете въпроса, хем да кажете нещо, което искате да кажете. Тоест, не, от питат ви нещо, вие не отговаряте на това, което ви питат, а си говорят това, което си знаете. Това е класическа техника, която се опитват много от нашите политици да правят. И може да я гледат там и може да се забавляват. Еди си какво си за, примерно, за някои тец и така нататък. И той вика, и ние ще дигнем пенсиите. Като отговор. Така че това не е лошо, по принцип някой път е много полезно вие да нагласите разговора в посока, която ви е правилна, особено къстена на сцена, отколкото се забиете някъде, вие да не може да предоставите своята, своето най-важно нещо към самата публика. Правната работа с микрофон някакъв път я говорихме, без топкания без такива работи, без такива глупости. И другото е изключване на звук на телефон и други неща, които могат да разсейват хората и публиката. И съответно, къде ви слушат, ако ще чуя някой да му телефона, е супер неприятно. И съответно, правилен подбор на техниката, с която да презентирате. И така, имате ли някакви въпроси, които трябва да бъдат бързи, защото с роста трябва да влизаме в една среща? Даже той, ако не е излезнал, може само да влезе и да им каже, че аз влизам във всеки момент, но той е излезнал от тука. Така че аз сега ще напиша. да, въпроси. Аз имам един въпрос, като казваш, че слушаш собствения си глас в слушалката. Това е ли разсейва и да ти пречи. Понеже много хора имат инстинкта, когато си чуват повторения на гласа, да блокират. Не, за мен е много по-хубаво да си чувам какво казвам. Защото моите слушалки с звукоизолиращ принцип и така ми е много по-добре. Обаче аз нямам и много лейтенс, Има някои слушава, които има по 3-4 секунди забавяне, милисекунди забавяне и тогава е малко объркващо. Точно за това го говоря. Ясен въпрос. Така Колко че... Е да, да, не а, ще да кажа, че просто и подберете, има с техника, има и такива а, даже и доста ефтини само карти за компютър външни, които са на USB, които са направени специално да нямате лейтънс и да може да контролирате тези неща. Така че това може да прегледате. Мисля, са... Бях гледал, мисля, че за около 30-40 лева имаше така саундкарта. И ако ще правите много разговори и така нататък, е хубаво а, да се ориентират към това нещо. Или пък един такъв микрофон, като този на Rode, който го използвам. той ми се казваше Rode VideoMic 2. И той реално, когато се върви с USB-C, жака му, принцип, който е за камера, като микрофон да работи, когато се върши с USB-C, става жак за слушалки. И през слушалките ще чуя това, което се говори. На този микрофон и може да се използва като устройство. Така че може да прегледате дадени функционалности. Там и да се намери това, което ви е нужно. Така, друг, а, Нено, имаше въпрос? А, да, дали трябва, ако да, човек да си измисли нещо като слоган или по някакъв начин, да те разпознават всеки път, когато излезеш на сцената, нещо като твое си изречение или so, за да те откроят, и да те запомнят, особено ако има много пичинги след, преди тебе, след тебе. Има ли някакви такива. Повярвай, когато спазваш правилата, които са за правилна работа с микрофон, за правилно поведение на сцената и веднага да се открояваш. Ако спази всички, те я от половина ще говорят далече от микрофона, другите ще мънкат, третите ще използват много паразитни звуци и думи и така нататък. И в момента в който го правиш правилно, тогава ти ще бъдеш, примерно единия от тримата, които знаят наистина как да го направят това нещо. И другото, което аз имам. Винаги, когато излизам, да презентирам, започва здравейте, аз съм Мартин Кованджиев, не ще ви разкажа за е, това нещо. И когато го направя по този начин, реално първото е, че при мен си се оттърсвам от напрежението, защото при излезна да пичвам, и аз някакво пъти е напрежение, което е в мен. Обаче, когато го кажа, това ми е като мога си вътрешна процедура, за да мога да си изчистя главата и да подкарам нещата. Кайма, ли още нещо като въпрос? Ами добре, мерси на всички. Както обикновено, а, може да ме фолвате, да лайквате видеото, като го публикуваме, да пишете коментари с въпроси, на които се опитвам да отговоря. И тук от вас, тук съм дал моите акаунти в YouTube, Martin the Blockchain Guy, а, в Instagram се е Martin.key, Facebook Martin Kovanjev. Фолвайте, ширвайте, лайквайте каквото си преценете това, може да правите. Така, мерси и до не следваща, а по-следваща сряда, защото следващата среда са си коледни празници. Чао на всички!